Старите? Ми зоци. Касандра, Бер, какво бе, мамо? Бер, остя да легнеш на мамо. Тя си е нагла. Касандра, мама. Касандра. Нека всичко пластмасово, това го и Ето, вземи ти камерата, тя е на видео. Елайте да ви душка. Ма боли това кюфте, като стъпи върху мене. Епа, колко беше? Забравих. Колко килограма беше? Мира, мама. Касандра, мама, хайде. Пак е бил нещо там заравяла. Какво заравя? Ама ти други не им действа добре. Добре де, ще донесем други. Губи, мам. Тиска, пази се малко. Не, тя е център на внимание. Не мога да качиш клипа после. Да, може. Като стане много дълъг.